Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с първото издание на новото предаване на телевизия Шумен Коментарът. Всяка делнична вечер от 19.30 до 20 часа в продължение на 20 минути ще имате възможност от нашите гости в студиото да се запознаете с техните идеи, оценки и намерения в двете най-важни сфери според нас за нашия живот. Това са икономиката и политиката. Всяка делнична вечер в продължение на 30 минути депутати, кметове, общински съветници, представители на бизнеса, на неправителствените организации, представители на гражданското общество ще споделят с вас своите оценки за ставащото в Шумен региона, ще споделят своите намерения за нашето бъдеще. Искрено ще се радваме ние, екипа на предаването, ако се умеем да отговорим на вашите очаквания, ако се умеем и бъдете сигурни, че ще направим всичко възможно за това, да ви предоставяме своевременна, актуална и обективна информация за ставащото в Шумен, Шуменска община и общините от нашата Шуменска област. Какво ще видите в първото предаване тази вечер? Вчера на посещение в нашия град беше министърът на туризма Николина Ангелкова. Тя посети най-важните, най-интересните обекти в нашия град, на Шуменското плато, а именно Шуменската крепост. Шуменската крепост, паметника създатели на българската държава, обсерваторията, и сподели своите идеи за развитието на тези обекти, свързани, разбира се, с туристическите маршрути. За това какво каза тя и как вижда участието на държавата в подкрепа на община Шумен за развитие на тези туристически обекти, вие вече разбрахте от обедното предаване на нашата колежка Светлана Крумова. Тази вечер, в края на предаването, ще ви представим част от пресконференцията, която министър Ангелкова даде за шуменските медии, за стратегията и развитието на туризма в страната и в региона, от гледна точка на глобалните процеси, които в момента стават в Европа, а това влияе, разбира се, и на туризма. А сега започваме нашето предаване. Нашият първи гост тази вечер е господин Пламен Петков, областен председател на Алтернатива за българско възраждане, партия АБВ. Господин Петков, здравейте. Здравейте, господин Захариев. Честитя ви първото предаване и благодаря, че ме поканихте аз да бъда първия ви гост. Желая ви успех. Убеден съм, че хората очакват вашето предаване, защото знаят вашите умения и активната ви работа за пресъздаване на местните проблеми и, разбира се, решенията на местните проблеми в Шумен и в региона. Започваме с младите партии в страната. АБВ безспорно е една от тях. Малко повече от година от учредяването й. А аз мисля, че такива партии, след като за една година са спечелили доверието на избирателите и са успели да реализират свои народни представители в българския парламент, постигнахте много добри резултати на последните избори през октомври миналата година за органи на местна власт. Т.е. вие сте партия, която се ползва с доверието на избирателите. Очевидно има защо и затова смятам, че ще бъде важно за нашите зрители да научат какво в момента прави партия АБВ, какви са намеренията на хората, които работят за нея в нашия град, за бъдещето ни, защото това е най-важното. Нека да започнем от националните проблеми, които в момента решава партията. Преди два дни беше учредено, съвсем неочаквано, включително това и за журналисти, и за политолози се случи, един съюз, политически и парламентарен съвет, който създадоха партия АБВ, политическа партия Движение Гергьовден и Народния съюз. Народен съюз. Като разбрахме от медиите, че на разговорите са присъствали господин Слави Бинев, да. Народен представител от парламентарната група на Патриотичния фронт, и Земеделски съюз Александър Стамбулийски. Каква всъщност е идеята? Идеята и реализацията на идеята върви в центъра на българското политическо пространство, и то в център, център ляво, център патриотични формации, постепенно, може би, след местните избори. Казвам това, защото на националната конференция на АБВ, която премина, получихме приветствия от двата основни синдиката в страната, от тези партии, които споделихте, и от либералната част на центъра Движение за права и свободи. И беше знаково, че не големите партии,
А точно партиите от центъра явно са оценили това, което ръководството на АБВ формира като политика, като национално отговорна политика, да се търси национално съгласие. Не съм правил справка в уставите на другите партии, но се гордея, че партия АБВ има записано в устава си една от основните цели. Постигане на национално съгласие на всички нива. Като се определят валидните национални цели, да се отстояват. Явно, и аз така си мисля, че това направи впечатление на другите формации в центъра и е време вече 25-годишната крайна конфронтация между лявото и дясното да бъде преодолявана точно по този начин. С толерантност, с равноправен диалог, с национално определени цели, около които с равноправно разпределени задължения и усилия да се постигат в името на растежа на страната, във всички сфери. Очевидно е и друго, че партия АБВ успя да наложи по-сериозния дебат по важните теми. Няколко кръгли маси, няколко национални дебата, в Народното събрание 11 политически партии взеха участие в дебата. Всичко е подчинено, разбира се, в контекста на предстоящите президентски избори. Единия, втория президентски дебат беше във Велико Търново, първия в София. Темите, които се поставиха, явно харесаха на специалистите. 200 души са участвали в двата президентски дебата. Всичките са специалисти и по национална сигурност, политолози, ръководители на партии, специалисти в отбраната, бивши и настоящи ръководители на сектори в отбраната. Явно, че това не беше отразено според нас достатъчно пълноценно в медиите, но е направило впечатление на политическите ръководства на партиите от центъра. Няма, според мене, алтернатива на това да се излезе от противоборството между лявото и дясното. Голяма част от партиите от центъра са били съюзници или на дясното в годините, или на лявото. Получили са си своята порция на използване и след това на забравяне на партньорството и на обещанията. Сигурно, повечето от тях си дават сметката, че шанса им е да се създаде, да се формира общо, коалиционно. Не е необходимо непременно да бъде коалиционно. Всяка от партиите ще запази своята идентичност, но да има общи цели. На първо място в предстоящите президентски избори АБВ ясно каза, че е необходимо обединение на лявото. На националната конференция, ако излизам от темата, може да ме споделите после. На националната конференция се отчете онова, което го наблюдавахме по места в местните избори. Загуби левицата от това, че не издигна и не подкрепи общи кандидати. Ние от АБВ отчетохме, че сме подкрепили 23 кандидати за кметове на БСП. Обратното, от БСП нямаме подкрепен нито един кандидат на АБВ. Ако давам пример за нашата област, в община Каспичан, ако левицата беше успяла да направи елементарната аритметическа политическа сметка и да издигне и да подкрепи, ако не на първи, на втори тур, кандидата, в случая беше на АБВ, на балотаж, тогава аритметиката сочеше, че избора щеше да бъде в полза на левицата. Очевидно е, че ръководството на АБВ и ръководството на тези партии, които влязоха в политически и парламентарен съвет, си дават сметка, че е необходимо да има единодействие. Ако оставим нещата да се движат по-старому, ако се търсят само дивиденти в изборната кампания и то с познатите двусмислени средства и не се потърси подкрепата на хората, която да бъде дадена в този срок, в който сега се дава, месеци преди изборите, няма да може да е стабилно управлението. И правилно е и второто, което Георги Първанов много ясно аргументира. Необходимо е да определиме формата, какви личности, какви качества търсим. Дали са национално отговорни, дали могат да водят актуална и балансирана външна политика и прочее. И тогава да намерим и подходящите хора, които биха изпълнили като една президентска двойка тези ангажименти.
Като че ли това, което говорите, вече се разбира от останалите партии, защото беше категорично подчертано на пресконференцията, когато беше представен парламентарния съвет, че това не е партия, това не е коалиция. Точно. Партиите запазват своята идентичност, но се обединяват около определени идеи за постигане на определени обществено полезни резултати. Точно. Ето, вашия пример днеска се последва от партия Атака. Те предлагат официално на Патриотичния фонд, на двете партии, които съставят Патриотичния фонд в парламента, обединение на подобна основа, а не коалиция, не само за президентските, но и за следващите, идват и парламентарни избори, дали предсрочни или редовни, това времето ще покаже, но така или иначе след президентските те са наред. Тоест, като че ли АБВ напипва верни аргументи, верния механизъм да се търси обединение в обществото и постигане на общи цели за сметка на тази 25 годишна конфронтация, за която вие говорите тук, може би сте и първопроходци. Радвам се на тази оценка. Аз съм търсил и много се радвам, че намерих партията, за която това е ценност. Времето на партийните, административни, кабинетни, изборни и всякакви манипулации отмина. 30% български граждани не гласуват, и то не защото ги мързи да отидат до урните, както някои се опитват да го представят, а защото не искат и не искат повече да виждат това. Не може да очакваме, че хората няма да разберат. Няма толкова хитра политическа игра, в която хората да бъдат оставени излъгани. Ако бъдат излъгани веднъж, ако бъдат излъгани два пъти, но 25 години да бъдат с горчилката, че не се изпълняват поети обещания, не може да продължава вечно. Но 25 години е много. Нашата 25 годишна история доказва това, което вие казвате. Да. Вижте каква е съдбата на Съюза на демократичните сили. Уви, да. Да не говорим за съдбата на Националното движение Симеон. Да. Симеон II. Да. Така че явно хората не могат да бъдат излагани, да не говорим, че българина по традиция е човек с висока политическа култура, с афинитет към политиката Точно. И с немалък опит в това отношение. И още нещо може би трябва да се каже в аргумент, в подкрепа на идеята на АБВ. Вижте, един от най-големите отрицатели на коалициите в страната, господин Бойко Борисов, сам направи коалиция в парламент. И така както преди последните парламентарни избори твърдеше, че коалицията е нещо много лошо, в момента благодарение точно на коалиция управлява страната. Тоест подхода, който предлагате, наистина е работещ, щом имате и последователи. Така е, но подходът не е оригинален поради друго, а е адекватен поради това, че обществото стана пъстро. Политическата му изява е пъстра. Няма как да се формира единен център, който да успее да игнорира всички останали, да се съсредоточи властта и да управлява. Това вече не може да се случи. Това ще бъде проблем и на всички, и ако не променят мисленето си, не оценят добрите партньорства. А много важно ще бъде и ние на това заложихме. Навсякъде, където поехме ангажименти в местната власт, ги изпълняваме до момента безусловно. И знаем, че хората ни следят. Ние сме на една година, знаем. Във Велики Преслав подкрепихме кмета Александър Горчев на БСП, подкрепихме го по начина, по който трябваше да стане на балотажа, и той стана кмет. Подкрепихме го и с позицията си в момента при работата. Но в началото на мандата не сме подписали споразумение, не сме извивали ръце, не сме искали длъжности и служби. Работиме коректно, работиме с уважение и партнираме, смятам, успешно. По същия начин работиме в общините, в които ни е оказано доверие, които пожелават и желаят и намират в нас желание за партньорство с АБВ, по същия начин ще работим, защото знаем, че хората ни гледат. Няма да можем да спечелиме доверие и уважение под никакъв друг начин, освен с откровенно, чисто, равноправно партньорство, толерантност и работа. Веднага бих ви подкрепил с конкретен пример. Знаете, през годините една партия, Движението за права и свободи, беше ту с десните, ту с левите, направи всичко възможно, когато това им беше политически изгодно,
да свалят десните от власт, спомнете си правителството на Филип Димитров. Направиха след това и всичко, и всичко възможно след това направиха да свалят и лявото правителство от власт. Спомнете си съдбата на господин Пламен Орешарски. Така беше. Така че партия, която наистина не отстоява принципи и не прави коалиции, просто защото има моментен партиен интерес или, което е по-лошо, корпоративен интерес, наистина има бъдеще, т.е. това е, което трябва да правите вие. Така е. В момента центъра на обществения дебат върви по различни точки, но истинският център си остава законодателната работа. Парламентарният и политически и парламентарен съюз цели на първо място да отговори на тази нужда. Тъй като в момента върви едно състезание на законопроекти, а истината е, че на малките партии законопроектите доста по-дълго отлежават и пътя им към залата на Народното събрание е по-дълъг. Затова усилията и обединението ще бъде за работа по законопроектите. Има законопроект. Значи, в областта на съдебната реформа някои така подхвърлят общо, че видите ли, реформата била станала. Не е станала и въобще, дори не е и почнала по същината си, по крайния продукт на правораздаването. Има 50 законопроект. В момента отлежават. АБВ има, не мога да кажа цифрата, цитираха ги над 30 законопроекта внесени, но все пак по-важните закона за лобизма. Закона за изменение на закона за нефти и нефтените продукти, закона за гражданските фалити. Това политическо и парламентарно обединение, ако успее, ще има и реален ефект върху управлението на обществото. Хората ще видят, че законодателната работа трябва да се води разумно, с дебат, да се търси широка подкрепа. Триковете с бързи приети законопроекти, недомислени, не взети достатъчно експертни становища, водят до това, че и недоволството бързо идва. И погледнете, има закони, които са променени в интензивност дори през един месец. През един месец или два месеца или три месеца. Това е нестабилност в управлението и в определен сектор, в който такава интензивна промяна върви. Нека да обърнем внимание на нашите зрители, че основните цели на въпросния съвет са няколко. На първо място, разбира се, борбата с престъпността и корупцията. Това е много категорично заявено и от трите партии, които образуват съвета. На второ място, това, за което преди малко говорихте, необходимостта от една много сериозна съдебна реформа, за която дори няма обща идея, да не говорим някаква парламентарна или законодателна реализация. И нещо, което според мен е много важно и трябва да бъде казано още един път и подчертано пред нашите зрители, социалната политика и демографското развитие на страната. Това е една проблематика, която, поне доколкото аз следя политическите процеси, първи за нея заговори именно партия АБВ. Демографския проблем беше проблем табу, знаете. Точно. Преди време, и ако не беше АБВ, и днес никой нямаше дори да го маркира в своите предизборни програми и платформи, камо ли да му търси решение. Но тъй като вървим към края на нашия разговор, нека да уведомим зрителите, че до края на седмицата, поне такава е заявката, такова е намерението, въпросният съвет ще бъде окончателно структуриран. Може би имате повече информация, кои партии още са поканени и с колко партии още би се разширил съвета, освен тези три, които вече го инициираха. Всъщност, очакванията са от социал-демократическите формации да получим отговор. Споменахте, че БЗНС Александър Стамболийски дойде и на националната конференция ни поднесе приветствие. Контактите ни с тях са пълноценни и са в една и съща посока. При всички случаи АБВ е патриотична организация. Много ще се радваме, ако получиме каквато и да е форма на диалог с патриотичните формации. Ние добре работим в Шуменския общински съвет с партиите на патриотичните формации. Смятам, че и на национално ниво очакванията там са достатъчно така с оптимистични. Разбира се, има различни професионални съюзи, обединения, граждански движения, които трябва да получат покана от нас. И съм убеден, че са получили. За Европарламента, на изборите ФАГО,
беше получил и участва с нас като партньор, коалиционен партньор. Давам го като пример, но съм убеден, че можем да получим още и още други сполучливи обединения. АБВ има амбицията да покани и да даде трибуна. Да дадем трибуна такава, каквато имаме, да я споделим трибуната с всички, които споделят ценностите, за които е вписано в устава. Казахте го преди малко. Социалното равенство е вписано в нашия устав. Ще воюваме за него. Очевидно справедливостта в държавата, хората, освен че имат песимизъм, там в изследването за големия песимизъм на българина върви основното му недоволство за липсата на социално равенство, на равенство пред законите, за задкулисие. Тези всичките неща са наша основна цел. И ще се бориме с тях и ще привличаме всички, които са съюзници в това мислене. Благодаря ви, господин Петков, за разговора тази вечер. Ще следим как ще се развива и идейно-организационно новия политически и парламентарен съвет, защото ви предстоят две основни задачи да решавате чрез него. От една страна законодателните инициативи, работата в парламента и опозиционността, която сте афиширали. Разбира се. И на второ място, разбира се, как ще излъчите своята кандидат-президентска двойка и доколко ще се умеете да обедините различни структури на гражданското общество, политически формации, други организации в подкрепа на тази кандидат-президентска двойка, защото аз мисля, че за всички български граждани е в интерес да има наистина силна кандидат-президентска кампания и хората да направят свой информиран избор. Благодаря ви още един път. И аз ви благодаря за поканата, желая ви успех. Да, благодаря. Те първа ще разговаряме и по тези теми, а пък и аз в скоро време замислям да направим една дискусия тук в студиото между отделните представители на политическите формации по повод и предстоящите президентски избори, но и по повод работата на съветниците има местните теми. Органи за власт, защото това даже е още по-важно за нашите съграждани, отколкото да. Президентски избори, които също никак не са без значение. Благодаря ви още един път. Благодаря за това, че приехте поканата да бъдете мой първи гост. Уважаеми зрители, вчера, както вече сте научили и от нашата телевизия, от нашите новинарски емисии, от предаването на Светлана Крумова, а и от останалите колеги, от останалите медии, беше на посещение в града ни министърът на туризма Николина Ангелкова. На пресконференция за шуменските журналисти тя сподели своите идеи за стратегия за развитие на туризма и в страната, и това, което е по-важно за нас, за нашия регион, за Шумен, за нашата община и за общините от област Шумен. Вижте какво каза госпожа Ангелкова по този повод. Шумен е на 30-40 минути от Варна. Инфраструктурата е доста добра, много е достъпен. Единственото, което липсва, е информацията, че това може да се направи и да се комбинира и да се комбинира съответно летния туризъм, за който идват голяма част от туристите, особено в област Варна и Добрич, с културно-историческия такъв, който предлага област Шумен. Така че една от основните цели на общината ще бъде тази и изцяло ние подкрепяме тази инициатива и ще популяризираме всичко, каквото е включено в тази културно-историческа дестинация, именно паметника, създателите на българската държавна крепост Шумен, Плиска, разбира се, знаете, че и за голямата базилика държавата и тази година отпусна правителството 770 000 лева, за да може да се продължи работата по нея. По отношение на това какво сме предприели по отношение на рекламата, фокусирано говоря основно за това, което касае област Шумен и общината. Освен тези 8 културно-исторически дестинации, които направихме, ние създадохме и онлайн регистър на туристическите атракции. В него има от област Шумен 121 подадени, като този онлайн регистър той не е затворен, той е динамичен и по инициатива ваша и на общината, чрез общината разбира се, всяка една атракция, която е важна за туризма и е пропусната, ние можем да я добавим веднага след като бъдем информирани. Целта на този регистър е да рекламира максимално всички обекти, които са в него от една страна.
От друга страна, той е свързан с платформите на Google Maps и TripAdvisor, които също са страхотен трамплин за реклама. По отношение на самия регистър, предстои той да бъде надграден с друга част, която е свързана с фестивалите и събитията, които се организират на територията на нашата страна. В момента стартираме работа по изграждане на този модул и ще очакваме отново активност от страна на общината, изобщо на общините на територията на областта, за да може така отново да популяризираме и това, което съществува като календар на културните събития. И да продължим да го включваме като допълнителни дейности, допълнителна атракция към всеки един туристически продукт. Също така предстои да стартираме журналистически експедиентски турове, защото смятам, че предвид ограничения финансов ресурс, който има Министерство за реклама, е много важно парите, които имаме, да ги използваме ефективно и целево. И журналистическите експедиентските турове показват, че са такова средство. Включили сме Шумен в няколко такива, особено журналисти и туроператори от Румъния, защото тук минава потока на румънски туристи. Това, което е важно да се направи както по отношение на кандидатстването по различни програми и проекти, така е важно активността по участието на борси и изложения, които в които държавата участва. Ние за общините сме дали възможност за 50% намаление на таксата за участие на съответното изложение, така че отново разчитаме на активност, защото всичко като резултат може да бъде постигнато само с съвместни усилия. Както бюджета на общината, така и бюджета на Министерството е силно ограничен по отношение на рекламата, за съжаление. И за това са необходими общи усилия, за да може да се фокусираме върху тази част от сектора, изобщо случая в Шумен, върху тези културно-исторически паметници или туристически атракции, които могат да дръпнат района напред и да бъдат един вид двигател на растежа. Това е и нашето желание да го направим. Така или иначе предстои след срещата с вас да посетя доста от местата, така че и на место да видим какво може да се съдейства, което от компетенциите на другите колеги министри, за да може наистина още следващата година живот и здраве да се почувства така значителната разлика по отношение на сектор туризъм. И го казвам това, защото вярвам и на думите на кмета, че секторът става приоритет. А за да може да има значителна разлика, е много важно наистина да има воля това да се случва. Аз виждам тази воля. Това, което чух от страна на ръководството на общината, ми дава основание да смятам, че картината ще започне да се променя в сектор туризъм, защото туристите, които посещават българското Черноморие за лятото, са 5 милиона. Само за Северното Черноморие варират от 2 до 3 или обратно за Южното. Общо са 5 милиона, даже и повече. Със сигурност между тях няма само бедни туристи, защото профила на нашите туристи по Черноморието е различен, основно обаче в средния клас. Но среден клас в България е едно, стандарта по отношение на туристическия продукт в чужбина е друго. Така че това, което в тази посока Министерството прави, е стартирало да прави, може да се види като резултат, може би до 5 години при последователни усилия за позициониране на високия сегмент. И то е свързано от една страна с инвестиция в материална база, защото ние не разполагаме с висококатегорийни хотели, които да отговарят на европейските стандарти за привличане на висок клас туристи, на който му е образно казано все там, дали ще плати 150 евро за екскурзии или не. Също така, и това е една от посоките, в които работим, включително и следващата седмица пристига за първи път на проверка, така наречения due diligence, представител на Marriott в София.
дана проверка, но да се надяваме, че профила на страната ще ги устрои, за да стартират с такива брандове. Защото трябва да има материална база, високо категорийна, която да привлича висок клас туристи. Успоредно с това да се работи по качеството на туристическия продукт. Затова и ние стартираме въвеждането на доброволен етикет за качество, който да е обвързан с редица елементи и изисквания, такива каквито ги има в световните стандарти, заложени в кодекса на Световната организация по туризъм за етикет и етика, и тези, които са заложени, разбира се, към Европейската туристическа комисия и така нататък. Проучваме практиките на абсолютно всички държави по отношение на категорията туристи. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхме заедно. От екипът на Коментарът, приятна вечер и довиждане до утре.